Ами разкажи ми малко за себе си, какво тренираш и така видео. Ми, какво тренирам? Ще записам на тенис лятото и плуване може би. Е, сигурно ще хода да язда, но веднъж в седмицата с майка ми, най-вероятно или с Тела, ако се навие. Малко странно. В смисъл, тя се беше навила, обаче се отказа. Защото, да, имам си причини. И какво? Не знам какво. Зимата не тренирам нищо. Зимата не тренирам нищо. Лятото по принцип плуване, ама тази година ще се записваме на тенис. И какво? Не знам какво. Обичам нутела. Обичам сестра ми. Обичам си семейството. Обичам шантави цветове за лакове. Постоянно слушам музика. Обичам да излизам с хора. Да се шматкам. Не обичам да седа в нас. Обичам да съм овца. Обичам си класа, между другото. Супер пичове. А в тази песен, като се пее и чувам Далинда няма пижама. What the fuck? Какъв е този текст? Ето. Далинда няма пижама. И така.